Няколко думи за матча. Матчът беше много оспорван. За съжаление, не успяхме да спечелим заслужената победа, понеже съдята ни оряза и се подигра с труда на момчетата. Изравнителният гол на Калище беше от напълно измислен фал, който после го гледахме и на повторението и всички видяхме, че нямаше фал. След червения картон, който трябваше да го даде на номер 16 от Калище още първото полувреме за толкова груби ритания, след червения картон съдията обърна свирката и взе да свири абсолютно само за Калище. Може би се оплаши от виковете на публиката и от бутанията и псовните на противниковия отбор. Искам да кажа, че Калище се държаха много грубо и не заслужаваха да спечелят матча. Нямаха футболни умения, имаха малко късмет да им дадат един измислен фал и сетне от този много глупав рикошет да стане автогол, дето нямаше да влезе иначе топката вътре. Добре, че голмайстор почерпи вечерта след матча. Трябваше, ако не да се вземе матча, поне 1-1 да бъде, щеше да е по-справедлив резултат, но ще ги бием на пролет. Кой ти направи от Егълница впечатление? От Егълница много добро впечатление ми направи голмайсторо. Номер 7 ли беше? Влади, номер 7. И защитата беше много стабилна и добра и вратаря се справи блестящо. Нямаше вина за нито един от двата гола. Фала си беше добре бит, дето влезе, пък за рикошета никой не би могъл да го извади. И въобще целият отбор си игра добре. Малко, може би, притеснено, понеже е на стадиона на врага. Но, както казах преди малко, на нашия стадион на пролет ще ги бием. Дай Боже и съдята да е свестен. Горскио влезе през второто полувреме и направи няколко много добри влизания и отигравания, но нямаше късмет да реализира заслужено попадение, което щеше да доведе до равенство. Нека се надяваме, че след следващия матч ще има късмет да вкара поне един гол.